Аз ще започна с история, която ни връща приблизително един век назад. Време, в което хората са разполагали с много малко, вещи, с много малко домакински уреди, доколкото имало такива, почти не са разполагали с автомобили и с това, което ние в момента разполагаме. В тези времена хората са били прагматични, изобретателни, когато нещо се е разваляло, те са го поправили, за да могат да го използват и следващите поколения. Само няколко десетилетия по-късно, през 50-те и 60-те години, в нашия бит започва да навлизат всички онези неща, които ние познаваме добре и днес. А именно, колите, телевизора, различните домакински уреди, които улесняват нашия бит и живот. Малко по-късно, само 2-3 десетилетия, настъпват различни социални, икономически и политически промени. Заедно с най-голямата промяна, която е част от нашия живот и досега, а именно технологичната революция. Технологичната революция ни носи не само интернет, не само компютрите и смартфоните, но тя носи и много други предизвикателства, пред които ние сме изправени в наши дни. Сега, разбира се, ние не можем да си представим живота без нашия смартфон, без нашия компютър, без виртуалното пространство. Хората започнаха да пътуват в космоса за развлечение. Скоро ще имаме и безпилотни автомобили. Всички тези промени са нещо прекрасно, но ние като живи същества реално живеем в една среда, която постоянно се променя и ние трябва да се адаптираме към нея. Проблема възниква от там, че вместо да се адаптираме, ние се опитваме да я променяме. И в последните няколко десетилетия ние променяме толкова много, че започваме да доминираме върху нея. Разбира се, тази доминация, за най-голямо съжаление, не е съпроводена с носенето на отговорност. За бъдещето на планетата, на нейните ресурси и на човечеството и на живите същества, които населяват нашата планета. Защо се случва това? Защото ние живеем в едно време, в което доминира един модел, наречен линеен. Най-просто обяснен последния начин. Ние вземаме природните ресурси, преработваме ги, потребяваме продуктите, които извличаме от тях, които създаваме чрез тях и след това ги изхвърляме. Както виждате, тази линия създава определени проблеми. В самото начало, в първоначалния етап на извличането на ресурсите, ние сме изправени пред няколко предизвикателства. И първото, разбира се, е това, че природните ресурси, които извличаме, почти всички от тях са изчерпаеми. А другата част, които не са, всъщност се възобновяват много по-бавно, отколкото ние продължаваме да ги извличаме. Така че на този етап ние имаме този съществен проблем. Няма нужда да ви давам примери, вие всички знаете, говорим за изчерпаемостта на полезните горива, на нефта, на газа. Някои правят прогнози, че това ще стане в близките десетилетия. Другите ценни метали, които ние влагаме във всички високотехнологични продукти, с които в момента си служим, с телефони, с телевизори, с високотехнологични продукти. Втория етап, за който говорихме от тази линия и който е свързан с производството, създава друг проблем. И той не е само един. И проблема е, че когато ние започнем да ги преработваме, това, което се случва, е, че ние отделяме много вредни емисии, които замърсяват не само нашия въздух, отделяме други отпадъци, които, разбира се, замърсяват земята, замърсяват водите. И последният елемент, отпадъците, мисля, че това е най-очевидно
И това, което наблюдаваме, и можем да дадем пример, тук се намираме на едно прекрасно място, близо до морето, а някои изследвания показват, че до 2050 година в световния океан ще има повече пластмаса, отколкото рибни ресурси. Както виждате, този линеен модел е изключително проблемен и пагубен за нас и за живите същества като вид. Добре, какво можем да променим? Това, което предлага кръговия модел, е следното. Първо трябва да кажа, че кръговия модел не означава всички тия компоненти, които изброихме, плюс рециклиране. Кръговия модел предполага нещо друго. Ние трябва да скъсим тази линия. Как? Първото нещо, ние като потребители трябва да променим нашия модел на поведение и нашия начин на мислене. Ние трябва да започнем да влагаме нов смисъл в нещата. Тоест, и аз ще дам пример. Ние трябва да почнем да се възприемаме не като консуматори и като собственици на нещо, а като ползватели. Един такъв пример за една успешна компания е Spotify. Предполагам, че голяма част от вас ползват Spotify. Вместо да притежаваме носителите, дали са CD или някакви други електронни носители на музика, ние ползваме тази платформа, плащайки си услугата да имаме достъп до музика. Така, това е едното основно нещо, за което мисля, че е изключително важно да говорим. Второто нещо е скъсяването на тази линия, т.е. в основата на кръговата икономика стои идеята, че това, което извличаме и след това остава като отпадък, не трябва да остава като отпадък, а да се използват всички елементи, които по-нататък можем отново да вложим в този кръг. Или тук основна е ролята на така наречените вторични ресурси. Така, пример предполагам, можем да дадем както от нашата реалност, така и от световната, но аз искам да дам пример с един от лидерите в световен мащаб. Още през 2015-та Philips създава един модел, който е наречен светлината като услуга. Какво означава това? Това означава, че те започват да предлагат проект за осветление и оборудване и поддръжка. Вместо вие да притежавате устройствата и осветителните тела, вие ги ползвате под наем, срещу което заплащате определена месечна вноска според степента на използване на тази услуга. Така че това е един пример, в който виждаме, че ние като потребители също можем да променим поведението си, използвайки подобен тип ресурси. Друг тип, показващ друга промяна. Всички имаме смартфони. Има компания, наречена Fairphone, която ни предлага един модел, в който ние можем да сменим различните модули. Ако ние имаме нужда от по-добра камера, можем да си вземем такава, да подменим модула. Ако имаме нужда от други екстри, ние също можем да надграждаме. Значи, тук идеята е, че след като свършим с използването на това устройство, ние можем да го върнем на компанията собственик и тя да го преработи и да го предложи на други. Къде е мястото на бизнесите? Аз дадох не случайно тези два примера. Кръговата икономика също така до голяма степен би подпомогнала и местното производство. Защо го казвам? Защото вместо да шипваме неща от други държави, благодарение на скъсяването на тази линия, т.е. на използването на вече вторичните ресурси, ние можем да базираме производството на местна почва и по този начин, разбира се, да стимулираме и местния икономически растеж. Така че това е логиката на кръговата идея.
Много бизнеси се възползват от нея. Както в България, ние ще чуем такива примери, така и в световен мащаб. И аз смятам, че това е една идея, която заедно с други трансформиращи идеи ще доведе до промяната в нашия свят, за да можем ние да имаме едно устойчиво бъдеще, което, разбира се, по никакъв начин не няма да ни лиши от просперитет, но ще ни даде възможност да бъдем по-отговорни и да запазим земята за идните поколения. И по този начин нашата история да има добър край.